Ало! Веднага да тръгват насам. Веднага да тръгват насам. Не мога повече да се занимавам с това. Ясно ли? Пеше, отивайте и ги докарайте. Председателят на Държавния съвет на Народна република България ще направи изявление по българската телевизия и българското радио. След ескорта в чужбина и голям прах в очите, постави нови кукли да им дърпа конците, на младите надежди даде им въдицата, те му снасят информация от улицата. Говоря за акула със сериозен бекграунд, говоря за емблемата народния underground. Security check, винаги на штрек, върти парата ти въртиш кюбек. Дебнат го чакат, го поставят му копка, разходка с лодка, някой правят скопка. Политици се маслят, чините го ухажват, ченгетата до главят, генерали се обаждат. Играта повтаря се, мисля, че е дежаво, дали е депутат ли тема табу. Както и де, няма кой да го спре, времето тече, то отново е в ВГ. Клик, клик, бум, пистолече пукне, беге мутра, нема кой да го бутне. Не е суеверен, но по масата ще чукне, за него тук винаги ще има утре. Клик, клик, бум, пистолече пукне, беге мутра и на тъмно ще изпъкне. На полицаи, прокурори и да се натъкне, има начин как да се измъкне. Разкарайте ги ти отвънка, бе, какво чакат, какви сте журналисти? Разкарайте ги, бе, нали еме наши? Напишете си статиите, пускайте ги там, за другите... нищо. Познай кой се върна вече в свои води, мястото му трябва, някой ще изгори. Идва за позиции, не за дребни пари, гледа от високо орела невови мухи. Знае са на ята, диктува правилата и никога не влиза в реката с двата крака. Бизнес симфония, той е диригента. Ново СРС директно от агента, пазара разпределя по градове. Успеха знаеш ражда много врагове. Картица появи се в личната охрана, доноси дела, да, данъчна измама. Бърза оптимизация, нови офшорки, транзакции, кройки, стотици бройки. Влезе в друга партия с нов екипаж, дейности легални и фирми камуфлаж. Клик, клик, бум, пистолече пукне, беге мутра, нема кой да го бутне. Не е суеверен, но по масата ще чукне, за него тук винаги ще има утре. Клик, клик, бум, пистолече пукне, беге мутра и на тъмно ще изпъкне. На полицаи, прокурори и да се натъкне, има начин как да се измъкне. Вижте, дайте да оправим с компютърджиите тия машини при гласуването. Пратете някой там да напечата други бюлетини, че да мога нашите да спечелят. Клик, клик, бум, пистолече пукне, беге мутра, нема кой да го бутне. Не е суеверен, но по масата ще чукне, за него тук винаги ще има утре. Клик, клик, бум, пистолече пукне, беге мутра и на тъмно ще изпъкне. На полицаи, прокурори и да се натъкне, има начин как да се измъкне.